Здравейте, приятели! Няма съмнение, нито място за колебание или недоверие. Песни за душата започна и това е факт. Няма връщане назад, единствената вярна посока е напред. И този път, стъпка по стъпка и песен по песен, ще преоткрием света на старите градски песни. Надявам се и тази наша среща да се превърне в едно красиво преживяване, което да повдигне духа ви. Започваме с видеообзор на предстоящото днес. Днес Песни за душата ще започне с песните Блян и Пътеката от видеоалбума на вокална група Хармония към Народно читалище Развитие, град Севлиево. След тях ще ви зарадваме с три от най-новите песни от репертуара на група за стари градски песни Средногорски славей към Народно читалище Напредък 1869 от град Пирдоп. В края на днешната ни среща очаквайте и два от най-новите видеоклипове на формация за градски песни Нокюрно към община Дупница, град Дупница. Краят на август е и това означава, че летният туристически сезон на морето отива към своя край. Ето защо днес решихме да изпратим лятото и да се сбогуваме с морето с подходящи песни. Чуйте ги! Те са от Златният фонд на Песни за душата и са в изпълнение на вокална група Хармония, която, уверявам ви, заслужава вниманието ви. Твоя глас, да изкорът.
След тези вдъхновяващи песни, нека сега да поставим акцент и върху не по-малко стойностните изпълнения на група за стари градски песни Средногорски славей към Народно читалище Напредък 1869 от град Пирдоп.
Ръководител на състава е господин Кузман Кузманов. И внимание! Предстои премиерата на най-новите песни в репертуара на състава. Те са записи от тазгодишното 8-о издание на Балканския чемпионат по фолклор Еврофолк «Жива вода», град Хисаря. Чуйте! Thank you.
останка на бок и победа строг, прими карме твоите очи. Само луната стара на небето изгрява, спомен наш бедност. Rumba, rumba.
16-ти Черноморски събор Еврофолк, 4-9 септември 2019 година, Царево, Китен, България. Участници – хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията. Уважаеми приятели, преминаваме към финалната част на днешната ни среща. Остана да чуем само две песни и с тях ще поставим края на това издание на Песни за душата. Изпълненията са от най-новия 12-ти поред видеоалбум на формация за градски песни Ноктюрна от Дупница. Оставям ви да видите видеоклиповете, а ако имате желание да чуете още Песни за душата, то бъдете наши зрители и следващият път. Довиждане до тогава! Светлината на моя живот. Аз се връщам назад в спомените, малко уморен, за да срещна теб, създание на красотата, моя любов. Добър ден! Си смисъл, но чуй ме ти, далечен път изминах окриле, за да ти кажа, мила, добър ден, добър ден.
далечен път изминах окриле, за да ти кажа, мила, добър ден. Любима! Виното, щом като